Ами ако ти кажа, че таро картите може да покажат не само бъдеще, а самия архетип на щастието, който се активира в твой живот сега. Когато се появи слънцето, това е чиста радост, яснота, жизненост и усещането, че най-после всичко се нарежда само. Деветка чаши е класическата wish card. Емоционално удовлетворение, избъдване на сърдечни желания. Десетка пентакли носи щастието на стабилността, семейство, сигурност и дълготрайна хармония. Светът показва завършен цикъл, щастие, което идва от пълнота, успех и вътрешно израстване. А умереността е тихото щастие, баланс, мир и усещане, че всичко е както трябва да бъде. Тези карти не ти обещават щастие, те ти показват, че то вече се проявява в твоя живот. А ако искаш да разбереш кой е архетип на щастието те води точно сега, ми пиши налично и ме последвай за още таро разкрития.